За първи път в България електронен личен амбулаторен картон. ЕЛАК е съвременна електронна форма на традиционният амбулаторен картон с изключителна добавена стойност, базиране на интернет и представлява пълен набор от здравни данни на един пациент. Достъпен е онлайн, по всяко време и на всяко място чрез националния здравен портал на адрес www.здравенпортал.bg. Потребителят има пълен контрол над своя ЕЛАК. Той сам решава кой да има достъп, съхранява и променя информацията в него. Само след оторизация от пациента, лекарят може да попълва информация в ЕЛАК. Достъпът на лекарите до системата става с цифров сертификат за електронен подпис. ЕЛАК е интегриран с софтуер за управление на лекарска практика. Лекарят попълва както обичайно при преглед амбулаторният лист. Само с едно натискане на бутона «Синхронизирай», информацията в амбулаторния лист се изпраща към ЕЛАК. Работим с системата без да я усещаме. Чрез нея много лесно данните от амбулаторния лист на пациента се синхронизират в електронното здравно досие, а това са диагноза, изследвания, алергии и всичко, което е установено при преглед. В ЕЛАК могат да се добавят и документи като болничен лист, рецепти, лабораторни резултати, а също и образна диагностика като ЕКГ, рентгенова снимка или ядрено-магнитен резонанс. Електронният картон е изключително полезен за нас и за пациента. Той го прави много по-отговорен. От разстояние ние можем да научим за неговото състояние в момента, да направим анализ, да го обобщим, да го консултираме и да поставим диагноза и лечение. С ЕЛАК можете да документирате вашето тегло, кръвно налягане, температура и холестерин. За последните 2 години 2 пъти губя медицинския си картон. С ЕЛАК нямам тези проблеми. Мога да достъпя личната си информация 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. Мога да се консултирам с специалист в чужбина. Не се притеснявам кога за последно съм бил вакциниран и какви лекарства съм приемал. Уникален спешен пин осигурява незабавен достъп на екипите от спешната помощ във всяка точка по света. Така те имат критична за оцеляването на пациента информация, дори той да е в безсъзнание. На секундата узнават кръвна група, алергии, хронични заболявания, приемани медикаменти и контакти на близките. С ЕЛАК вие поемате контрол върху вашето здраве. Вашият лекар разполага с надежна информация за вас във всеки момент и ви лекува по-успешно. ЕЛАК е разработен от специалистът в електронното здравеопазване Intercomponent Wear и българският системен интегратор Contrax AD. Въведен пилотно за първи път в България на 4 март 2009 година за 40 000 държавни служители по съвместен проект на Министерство на здравеопазването и Министерство на държавната администрация и административната реформа.